Върбица тържествено отбеляза 50 години от обявяването си за град. Върбица е град само на 50 години, но корените ѝ са древни, губещи се далеко в дълбините на времето. Затова, макар и малка като територия, като население, като икономическа мощ, но не е незначителна за облика на българския Североизток, а и за цялата територия на страната ни. От името на цялата общинска администрация и от свое име пожелавам на всички съграждани здраве и просперитет в семействата ни. Обичайте и носете в сърцата си родния край и родния град. Честит празник, честит половинен вековен юбилей, град Върбица. Добре ви! По време на сесията беше връчено званието почетен гражданин на Върбица на бившия кмет на турската община Сакария Екрем Юдже. Той е дарил 20 автоматизирани болнични легла на местната болница. Табугрин, сиздаричин, Върбицаларичин. Разбирам, че този ден е много важен за всички, за град Върбица и за жителите на град Върбица. Поздравявам ви по случай 50 годишнината от признаването на Върбица за град. Приятелството ни с кмета на община Върбица продължава доста години вече. Номер едно е. Юдже обеща, че с гордост ще работи за просперитета на Върбица. Пръска срещу комари в Шумен. От общината уведомяват собствениците на пчелни семейства в Шумен и кварталите Макак, Дивдядово и Мътница, че ще бъдат проведени третирания с растително защитни препарати. На 20 срещу 21 септември от 22 до 6 часа ще се проведе и магоцидна обработка на комари в района на Стария град, заслоните на платото и в района на паметника. При лошо време, валежи или силен вятър, третирането ще се извърши на 21 срещу 22 септември. Обработките са с агрегат за топъл и студен аерозол. Собствениците на пчелини са длъжни да предприемат мерки по опазване на пчелните семейства от отравяне. Мястото на пчелина може да бъде обозначено с бял флаг. Разследват мъж, търгувал с незаконен тютюн. Вчера бил приет сигнал, че шуменец извършва нерегламентирана търговска дейност. Съхранявал и разпространявал стоки без акцизен бандерол. Около 16 часа екип на районното управление спрял за проверка лек автомобил с шуменска регистрация. Зад волана бил 50-годишен местен жител. В автомобила били намерени около 4 кг тютюн без бандерол, разпределен в 4 пакета. Служители на сектор противодействие на икономическата престъпност иззели акцизната стока. По случая е образувано досъдебно производство.